Здравейте, приятели, на нашия вариант. Вие сте с мен, Павел Иванов. Днес е 12 май 2024 година, а ние сме ви подготвили един кратък преглед на някои от по-интересните световни новини. Ще ви бъдем признателни, ако се абонирате за нашия канал, като натиснете бутона непосредствено под видеоклипа и по този начин подкрепите работата върху новините, които подготвяме и ви представяме всеки ден. В петък Пентагонът отпусна нов пакет от военна помощ за Украина на стойност 400 милиона долара, пише Нью Йорк Пост. Помощта включва боеприпаси за системи за противовъздушна отбрана Patriot и усъвършенствани ракетни системи земя-въздух, ракети Stinger, ракетни системи HIMARS и боеприпаси, гаубични снаряди, противорадарни ракети HARMS, бойна машина на пехотата Bradley, бронетранспортьори М113, бронирани машини MRAP. Пакета включва също така патрулни лодки, ремаркета, ракети ТАУ и Джавелин, противотанкови системи AT-4, боеприпаси за самолети, боеприпаси за разрушаване и малки оръжия, гранати и защитно оборудване и резервни части. Антони Блинкин нарече пратката значителна и спешно необходима, тъй като руските войски правят нов опит да превземат Харков. Белия дом смята, че новия пакет от помощ и по-нататъчните доставки на оръжие ще попречат на Путин да постигне значителен напредък в Украина поне до края на годината. Пробива към Харков е една от най-големите офанзиви на руските войски, твърдят в CNN. Тази възможност им беше предоставена от забавянето на американската помощ и твърде бавната доставка, която според анализатор на телевизионния канал ще се проточи с дни и седмици. В резултат, днес Киев и неговите западни съюзници сериозно се опасяват, че украинските въоръжени сили няма да могат да задържат фронтовата линия. Джим Скуто, главен анализатор по националната сигурност на CNN, заяви: това е точно това, за което западното разузнаване е загрижено. Въпреки че сега САЩ изпраща допълнителна помощ на Украина, голямото забавяне в предоставянето на тази помощ и забавянето в доставянето и на фронтовата линия е нещо, което руските сили може да се опитат да използват в тяхна полза. И това, изглежда, е било фактор за неотдавнащата и една от най-големите офанзиви на руските сили, които сме виждали в последно време. Целта, изглежда, е да се създаде това, което руските официални лица наричат буферна зона в Украина. Разбира се, това все още е суверенна украинска територия, но те се опитват да си върнат земите, които, както си спомняте, Русия успя да превземе в ранните етапи на войната, а след това украинците си върнаха по време на контрнастъплението. Факт е, че те хвърлят всичките си сили към фронтовата линия, приближават Харков с колони от бронетранспортьори и масирани обстрели, които продължават вече няколко дни и седмици. Въпросът е, ще успеят ли украинските войски да задържат фронтовата линия? Знаем, че те изпращат подкрепления там, но техният проблем не е само дългото забавяне на американската военна помощ, но и липсата на хора от украинска страна на фронтовата линия, от украинска страна на бойното поле. Така че въпросът е, колко територия може да вземе Русия? Ще успее ли Украина да я задържи? Може ли това да доведе до някакъв вид друг пробив? Във всеки случай, Русия поне се опитва да го направи. Войски на НАТО штурмуват руски позиции във военното учение на НАТО, съобщава Independent. Ударни хеликоптери Апаче летят в подкрепа на сухопътните войски, штурмуващи руски позиции. По време на интензивен бой, войниците на НАТО разчистват редица укрепени траншеи и отбиват контратака с помощта на дронове и ракети. Както отбелязва Independent, в Естония силите на НАТО, като част от ръководената от Великобритания мисия Swift Response, участват в най-голямото военно учение на НАТО от края на студената война Steadfast Defender, което се провежда от Балтика до Балканите. Изданието нарича ученията в Естония първите залпове на това как би изглеждал един съвременен конфликт между велики сили, ако започне в източния фланг на НАТО. На летището в Нурмси, на 2 часа път с танк от руската граница, командира на британските оперативни сили в Естония, бригаден генерал Джайлс Харис, не се съмнява в необходимостта да се справи с явната и настояща заплаха от Русия. Ако е необходимо, ние сме готови да защитим всеки сантиметър от естонската земя. В съзнанието на войниците, стратегическата цел и контекста, в който провеждаме това обучение, определено са се променили. Фактът, че го правим толкова близо до Русия, обяснява защо е толкова важно
ние да сме тук, каза Харис. Британските военни споделят, че анализират военните операции в Украина и ги използват за калибровка на маневрите, вариращи от многократно използване на безпилотни летателни апарати до противодействие на масирани настъпления. Руските системи за електронна война пречат на американските високоточни оръжия в Украина, създавайки проблеми на украинските въоръжени сили на бойното поле, пише Business Insider. Както отбелязва изданието, през целия конфликт украинските въоръжени сили използват американски реактивни системи за залпов огън HIMARS, снаряди GMLRS, авиобомби JDAM и системи Excalibur, но руските системи за радиоелектронна борба намаляват много тяхната ефективност. Електронната борба може да се води с помощта на евтини, но ефективни технологии. Използва се не само за унищожаване на прецизни боеприпаси, но и за прекъсване на комуникацията между оператора и безпилотния летателен апарат. Електронната борба е широко понятие, което включва и много евтини опции, казват експерти. Точно експерт от Кралския институт за отбранителни изследвания Томас Уитингтън отбеляза в разговор с изданието, че възможностите и точността на прехвалените американски оръжия благодарение на руските системи за електронна борба вече са под въпрос. Уитингтън добави, че това има не само тактически, но и оперативни последици за украинците, но също така може да повлияе и да повдигне въпроси относно по-широкото доверие, което другите имат в тези системи. Пенсионираният полковник от морската пехота и старши съветник в Центъра за стратегически и международни изследвания Марк Кансиан каза, че Пентагона отдавна е признал, че средствата на руската електронна борба са сериозен проблем, който трябва да бъде решен. Генерал-лейтенант Антонио Агуто, който оглавява групата за подпомагане на сигурността в Украина, изрази проблема още през декември, като нарече решението му предизвикателна задача. Американската армия получава нова технология Iron Fist благодарение на военната помощ за Украина, съобщава Телеграф. Както се казва в материала, колкото повече пари Вашингтон харчи за подкрепа на Киев, толкова по-бързо американските войски ще бъдат превъоръжени с най-доброто оборудване. Вестникът отбелязва, че много критици на помощта за Украина не разбират, че по-голямата част от парите всъщност се харчат в Съединените американски щати. Например, определена помощ за Украина се изразходва, за да се гарантира, че най-новото оборудване от така наречената активна отбрана, железен юмрук, Iron Fist, ще попадне в собствените ни паркове от бронетехника на армията на САЩ много по-бързо, отколкото би пристигнало преди, обяснява Телеграф. Журналистите подчертаха, че приблизително 140 милиарда долара, които Съединените щати похарчиха за Украина по време на 3-годишния конфликт, наистина финансираха голямата модернизация на американската армия. Това е така, защото Съединените американски щати обикновено подкрепят Украина, като и дават по-стари оръжия от съществуващите запаси. И след това използват средствата от помощта за Украина, за да оборудват армията си с най-новите оръжия, за да сменят по този начин остарелите, които са изхвърлили в Украина. Това бяха новините, върху които се спряхме днес. Благодаря ви за тази поредна среща с нашия вариант и с другата гледна точка. Пожелавам ви един успешен, ползотворен и устремен ден.